Генотропин. Генотропин. Това е краля на растежните хормони, Human Growth Hormone. Написалка. Сега ще отворя една да ви покажа какво представлява. Ето вижте, чупя. Те са на фазер. Вижте, вътре си има листовка и ето я писалката. Вижте, абсолютно оригинална, 12 мг. Пресна. От завода на Pfizer. Сега обяснявам как се употребява. Тук са маха е тази капачка, няма да я разопаковам, че после няма кой да я дам. Вътре има прах и разтворител. Слага се една игличка, е тук се завива отпред. И тук с завъртане, има си го вътре в листовката описанието, се смесват вътре. И след това е тук с тази главичка на прозорчето, си цъкате дозичката. Тя се слага подкожно. Примерно, обяснявал съм растежните хормони вечер преди сън за антиейджинг и сутрин на гладно за релеф. Ако искате, нали сте релефни, а ако искате, имате възможности, най-добре и сутрин и вечер да слагате. Така, за жените дозата 2 единички, за мъжете 3. Така, аз слагам от една година слагах 3,3, втората година слагах вече и сутрин, 2 пъти по 3,3. Сега, обяснявам защо е най-употребяван и най-разпространен. По принцип се предписва и по здравна каса за хипофизни джуджета, за да може, понеже тяхния хипоталамус не произвежда, нали, растежен хормон и трябва да се добавя, за да може детето да порасне. Сега вече като козметични цели имаме регенериране, кожа, коса, ногти, стави, тъкани, кости, абсолютно всичко, както и ускорен белтачинен синтез. Това значи, че покачвате мускулна маса, изгаряте мазнини и си възстановявате тялото. Де-факто това е хормона на младостта. И пак обяснявам, най-употребявания Pfizer е най-голямата марка в цял свят, най-употребявания хормон. Нали, аз съм ви показвал и други хормони, те също вътре са еднакви с това, нямат никаква разлика. Просто